част 2. Тази много красиво цвете е за 60 стотинки. Тая капибара с хавайско цвете е по 80. Едното хавайско цвете струва по 80. Това Strawberry Milk е за 60. И тази звезда, много красива, е по 80. Това е по 80 пак. Тая огромна куроми е за 2 лева. Защото е огромно, едъж. Пък малките са такви малки. Тая звезда е по 60. Тая Виталина, златната, е по, да кажем, 70. Те двете, едното е по 60. Тая друга звезда е по... не знам. По 60 стотинки. Едното ученце струва... Това са манистани високи. Едното е по 20 стотинки, а таквост, пак става като висока, защото тук отгоре е по... Познайте. 80. Чао, хора! И знаете локацията. Погледнете в другото ми видео, защото там казах локацията ми. Не локацията, където продавам. Моята приятелка я няма, там където снимах в първото видео, защото тя е на почивка. Чао, покис! Обичам ви!